Какво имаш нужда? Но без това нещо живея съм. Ти си навън. Да, известно време. Не помня колко са вече дали са. Скитник. Не си скитник. Човек си. Не се натъжавай, ще помогнем са. Студено ли ти? Защо трепериш? Не искам. Понякога от нерви. Не искам да се притесняваш. От нервите. Тук съм да ти помогна. Какво се занимава? И не инженер. Защо се наложи да си навънка? Несъстояние имотно. Не по мое желание. Останал си на улицата заради имотна измама. Да, така си. Съжалявам да го чуя. А близки имаш ли? Беше дъщерята, тя покина 2002 година. Катастрофа. 2002 година. Хубава дъщеря. Бог да я прости, съжалявам. Би ли отишъл в приют? Да, наистина. Добре, сега ще се обадат. Благодаря. Няма да се притеснеш. И далече говоря така. Няма да ми се извиняваш, не се притесняй. Няма да се разстроиваш, хора сме да си помагаме. Благодаря. Ще се обада сега. Слушай, Тук съм. тук съм не мърдам. Обадих се на кризисен център. Ще те настанат. Благодаря. Сега за кризисния център. Ще ви дам и средства да си имате. Ще ходя да взема и малко дрежки. Длъжен съм. Не, глупости не сте ми длъжен, не се притеснете. Това от мен е добри хора, с които помагаме заедно. Не искам да се натъжаваш. Ще ходя ти взема и след това ще транспортирам до там. Взел съм ти анцук долно и горно. Взел съм ти и яки. Анцук и яки съм ти взел. Искам да вземи от мен добри хора и 500 лева. Ще ги завърнем. Или при първа, или при втора песен. Скоро ще ги завърнем. Няма да ми ги връщаш, това от мен е добри хора. Вземи ги, не се притесняй. Не се учат. Такива човеци хора не съм виждал като вас. Това от мен е добри хора, не е само от мен. Не се притесняй. Тук е центъра, всичко наред, хората са много отзивчиви, ще се погрижат, няма да се притесняваш. Благодаря ви.